Междувременно, на отговор на въпрос по време на изслушването в Комисията по земеделие, дали са предвидени средства при евентуални загуби на стопаните от чума по дребните преживни животни, министър Тахов отговори, че средства има, но с условности. В бюджета на Министерството на земеделието и храните има бюджетирани средства, но те не са целеви по видови групи заболявания, видове стопани и животни. Голяма част от ресурса, който беше наличен към този подпараграф, се изразходи за обезщетения на птицевъдите, които пострадаха от птичия грип, от инфлуенцията по птиците, защото, знаете, там през последната една година ситуацията беше доста драматична и неочаквана и близо две трети от поголовието замина. Има средства, но не мога да се ангажирам от, ако мащабите са големи, не дай си Боже това да се случи, дали тези средства ще ни бъдат достатъчни. Ако се наложи компенсиране или обезщетяване на стопани, ние ще разчитаме на помощ от финансовото министерство.